Pozdravljeni. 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 Če sem se zbral, so pa večerno pogostoveli. Pozdravljeni tisti, ki so pozostali. Tisti, ki so predstavljeni, svoje drug in odpati. Molim mi se ga, pomilujeni Gospodi, i kako to smo se grešili, što tu mi misli i dala volno ili volno, od kako se pamni, ali to je moment. Pokrije grehovete ni Tvojata krv u čistini, oslobodili od svako proklate i klepto, zaklinali i protoba, očistili od svakva nasledstvena obremenenost, utešeni, nasrčeni, izcereni i spasili Gospodi. Molim je Te da pomilaš болните, които са по болничните легла и по домовете, да ги ти изправиш от леглата им, да ги изцелиш, за да прославят името Ти. И днес ще четеме от 9 глава на Евангелието от Матея за изцеление, които Ти си извършил в Юдея, които Ти си освободил болни, страдащи, измъчени хора и за това момиче е дъщерята на Ир, който си го върнал от смърт в живот, като си го възкресил или го оживил, както някои проповядват, все едно, за да може ние да повярваме и първо да бъдем убедени, че ще има възкресение на мъртвите рано или късно. Събитията, които става по целия свят, показва, че ти си много близко и искаш от нас това да ви будни, трезвени, готови да те приемем, когато дойдеш. Господи, помилвай това малко събрание, това мало става. Алелуя! Помилвай ли, Господи? Иди с Твоята сила, души святи от Тебето на главите ни, до пръстите на краката ни, цели всяка болест и всяка немост. Милост, Господи! Господи, пропади всеки болестен и чисти зъл дух, да напусне духа, душата и телата ни и домовете ни. Алелуя! Дай мир и радост в сърцата ни. Да, Господи. Слава да бъде името Ти. Поклон на святото Ти име, свята Троите. Амин! Когато казват да бъдат изцерени болните, виждам един бял файтон с два коня, пълен файтон, се движи по калдъра ме на улица. В някакъв възрожденски град. Ще помолим, ама аз нямам да помазвам. Аз имам ваше видео. А, ти имаш. Ще помолим и за тази жрица. Господи, издигаме тази дреха, която символизира тялото на Темелка. Тя е болна от рак, Господи, според твърдението на лекарите. Но ние сме свидетели на много хора, изцелени от рак. Попаднали мирния договор. И затова ние те молим и да ѝ помогнеш от сърце да изповяда греховете си. И ти си мощен и силен да изпълниш обещанието си, че който от сърце приеме мирния договор и го изпълни, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ. Амин. И затова те молим и да осветиш тази дреха с Твоето присъствие, души святи. Да, Господи. Да мине Твоята сила през тази дрешка, да бъде осветена и запечатана с печата на Святия Дух. С това помазание, ето аз се помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. И този печат да придружава тази дръжка. И когато бъде поставена върху тялото на Темелка, всички болестни, зли и нечисти духове, и ти душе на рака, напусти тялото й. Амин. Напусти душата й. Амин. Напусти духа й. Амин. Напусти дома й. Амин. Отивай там, където Бог е приел място за тебе. Амин. Амин. Яков 5.16. Яков 5.16. И тъй, повелите един друг, повелите си, молете си и за други, за да се изделите. 5.7.4. Сетка си дадеш толкова, нали? Ярвай на Словото Божие, както Исус каза, той попечава сърце.
5, 8, 8. Tu Bog, da tebi da ti da tebi. Дима, пару.
Минаватите. Минаватите, брати, вина. А ти се отръща вина. Сърцето ти е само там. И търси малко гърно вина. Не дей търгува, не плачи. Сърцете ти с любов брои. И нежно сам преходи за ръка. Приятеля ти с моя паща. На кръста чадо мое. Орадвай се, чадо мое, обинате, възлюбите, когато ти ме.
сега ние разгледаме 8 и 9 глава, искам само да ви припомня някои работи. Като слезе Исус от планината, посрещнаха го много хора и един прокажен го помоли. Прокажен, очисти го от прокажен. След това дойде един военен и каза, слугата ми зле страда. Ще дойде, ще го излекувам. След това къде отиде? В къщата на Петра. И какво стана? Тъща му лежеше болна. Трети случай. И като се свечери, доведоха при него мнозини, хванати от пят, и той с една дума изгони без съвет и излекува болните. Не знаеме колко са били и церени, за да се избъдне речевето. И след това отплуваха и какво стана там? Срещнаха го двама обладани. Хванати от бях и тегийци. Петър Велик се облича в изцелението на болните и говори само за изцелението. А тук евангелист Марко не се ли облекал и той? Цяла глава говори само за изцеление на болните. Колко страха? Шест? Девета глава. Донесе го при него един разславен, първият. И отидал дома си, знаем, вече го минахме. И много грешници дойдоха, насядаха заедно с него и фарисеите. А Исус, като чу това, рече, милост искам, а не жертва, защото и те сигурно се го критикуват. И по-натам, една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години, се приближи до него и постана Господ и цари. И още по-натам Исус отиде с Яир и едно момиче беше умрело. И какво стана? И Господ го и цари. И по-натам го срещнаха двама слепци и се молиха и той ги попита, и вярвате ли, че мога да сторя това? И те отговориха. Да, Господи. И той се допре до очите им и им рече, нека ми бъде според вярата. И им се отворих очите. Тогава доведоха при него един бяс, фанат от бяс. И след като бесът беше изгоден, немият проговори и народът се чудеше. И така нататък. Петър Велик ги измислил тези чрез. И се увлича Петър Велик и говори и набляга на изцеленията. Евангелиста ги описват и изцеленията. Аз не наблягам на нищо, защото съм се молил и Господ ми каза, наред ще карате, Евангелията ще четете наред, а нема да избирате тук изцеление, там изцеление. И ние вървим и сега наред и сме в девета глава. Това е пълно със това. Да, девета глава. Разгледахме случая с парализирания. И стигнахме до 8 стих. Или до... да. И той стана, взе си постелката и отиде от дома си. Това беше в събота. А народът, като видя това, почуди се и прослави Бога, който е дал такава власт на човека. Когато минаваше оттам, Исус видя друго човека на име Матей, седнал на митницата и му каза, върви след мене. И той стана и тръгна след него. И когато си седеше на трапезата в къщи, ето, мнозина митари и грешници дойдоха и насядаха с него и с учениците му. Като видяха това, фарисеите рекоха на учениците му, защо вашия учител яде и пие с митари и грешници? А Исус като чу това рече,
Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Идете и се научете, що значи милост искам, а не жертва. Защото не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние. Тогава дохождат при него Ивановите ученици и казват, защо не и фарисеите много пости имат, твоите ученици не постят. А Исус им рече, нима могат сватбарите да тъгуват, докле е страх младоженеца, но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца и тогава ще постят. И никой не кърпи вехта дреха с кърпка от дебелен плат, защото отново пришитото ще одере от вехтото и съдраното ще стане още по-грозно. Нито пък наливат ново вино в вехти мехове, и на меховете ще се спукат и виното ще изтече, и меховете ще се изхъбят, но ново вино наливат в нови мехове и ще се запази едното и другото. Когато той им говореше така, началник някой се приближи до него, казвайки му, кланаше му се и казваше, дъщеря ми тоя час умря, но дойди възложи ръката си върху нея и тя ще живее. И като стана Исус, тръгна подире му с учениците си. И ето една жена, която бе страдала от кръвотечение 12 години, приближи се Исус зад и си допря до края на дрехата му, защото си думаше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравея. А Исус като се обърна и я видя, рече, дерзай дъще, твоята вяра те спаси. От този час жената оздравя. И когато Исус дойде в къщата на началника и видя свирачи и народа смутен, рече им, излезте вън, защото момичето не е умряло, а спи. Те му се смееха. И когато народът биде отпратен, той влезе, хвана момичето за ръка и то стана. И разчу се това по цялата оная земя. Когато Исус и отиваше оттам и тръгна подире му, тръгнаха подире му двама слепци и викаха, помилуй ли Исус се сина Давидов? А когато дойде вкъщи, слепците се приближиха до него. Исус им рече, вярвате ли, че мога стори това? Те му казват, да, Господи. Тогава той се допря до очите и ми рече, нека ви бъде по вашата вяра. И очите им се отвориха, а Исус им строго заповяда, гледайте, никой да не узнае. А те като излязоха, разгласиха за него по цялата оная земя. Когато пък тия излизаха, ето доведоха при него един ням човек, хванат от вяра. И след като бесът беше изгонен, немият проговори, а народът се чудеше и думаше, никога не е било такова нещо в Израиля. А фарисеите думаха, той изгонва бесовете със силата на бесовския княз. И ходеше Исус по всички градове и села, като получаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на царството и царяваше всяка болест и всяка немощ от народа. Като видя, тълпите народ съжали ги, задето са изнурени и пръснати като овци, които нямат пастир. Тогава каза на ученици си, жътвата е голяма, а работници малко. Затова молете Господаря на жътвата да изпрати работници на жетвата си. Амин. Амин. Да, молите. Както виждате, това уважавам от мен свещеник, той е писал там в Индепнен, Петър Велев, малко се увлича, той акцентира върху изцеренията на болни. Вижте тук какво пише. Аз ли акцентирам? Или евангелистите акцентират. Акцентира върху изцеренията на Бога. Защо?
за да знаеме, че Исус изцелява всяка болест и всяка немощ, и като има у нас немощ, да викаме към Него, Той може да ни помогне. Ние може да си предизвикаме немощта, защото от 3-4 дена аз се чувствам немощ. Обаче реших да видам на двустранно ядене. Значи да закусвам около 10 часа и да вечерам около 6 часа. Намалявам, за да намаля килограмите. Естествено, че... А освен това, както беше казал лекарът, личният лекар на сестра ми, да мине на салата, само на салата. И аз минах само на салата. И естествено си чувствам немощен. Едва ходя. Нали? Обаче, мера се 82. Какво става? От въздуха ли? Какво става? Само съм немощен. Но вярвам, че до Възкресение Христово, ако карам така, ще намаля поне 2 кг, да ми олекне малко. И така, ние стигнахме до... Нали, говорех миналия път за този, който разбориха покрива приятелите му, беше ръзират, не можеше да ходи и го спуснаха от покрива в краката на Исус, защото не беше как да го занесат там. И евангелиста пише, като видя вярата им. И така, ние трябва да знаем, че Господ иска да види вярата. Да види вярата. И само да говоря, аз много вярвам, аз вярвам. Да види вярата, че ние живеем изпод тази вяра. В дела. В делата. Тоест, да извършим и това на дело, както казва апостол Яков, вяра без дела е мъртва. Дали, вяра без дела е мъртва. Как да види Господ вярата? Ами, един от начините е, че когато е време за църква, някои место на църква ще отидат на рок-концерт. Али вие знаете, че долу на дружба идва една сестра, която не е добре, тя беше много добре. Съвсем нормален човек завърши висше образование. Завърши висше образование. И си ходеше редовно на църква. Ходеше на Бачо Киро, ходеше на доктор Ло. Ходеше на църква и по-новаре спря да ходи. И почва да ходи на рок-концерти. И след това, ето в какво състояние. Какво става? Когато е време за църква, Исус иска да ни види в църквата, а ние сме на рок-концерт. Какви са делата ни? Какво предпочитаме? Църквата или рок-концерт? Или сме на футболен матч? Дали сме на футболен матч или на... Срещнах два моите ученици на времето на халите, Колио и Гошо. Къде бе? Набори, къде сте тръгнали? Отиваме на матч. Ама вие интересувате от тия глупости там от матча? А, не бе, къде ни вълно? От кой сте? От Левски ли? От ЦСКА? Не, вика ми да убиеме времето. Отиват там да убият времето. Никога. И аз им казвам, елате с мене тая вечер и ще ви бъдете благодарни и в този живот, и в бъдещия. Те ме гледат. Какъв бъдеш, бе? Има бъдеш, учета, има бъдеш живот. Ще ми бъдете благодарни. Те се спомнят. Ако да отидат на халите ги видят. Чакат да вземат трамвая да стигнат до тогава. Имаше четворка. Четворката водеше до Орлопово. И дойдоха. Дойдоха и от едно слушане на една проповед тия двама мъже повярват. И двамата повярват. И на Никола повярва дъщеря му. Повярва и другата му дъщеря. Дъщеря му работеше и два при нас. Работеше Министерския съвет. Идва и казва, болна съм от диабет. И ние се молихме за нея.
и ми се обажда по телефона след един месец. Чичо Пешо, моля ти се, не се, моли, не се молете за мен. Защо бе? Много ми падна за харта ми. Ами вика ми, много хубаво да е, ама не взима никакви да кажа, а не, не, аз съм свикнала, вика с инсулин. Ама не може да си свикнала бе, спри не взима никакви да картва бе, моми. Ама не, не, не се молете за мен. Никола след известно време си почина, нали? Погребахме го там, вих и аз на погребението. Жена му, децата му повярваха. От едно, ела да те заведа на църква. Какво ще правиш там на стадиона? Нали видехте на стадиона какво са направили? На мъже ли са едно момчете? Препиха го направо. Графа? Вчера оня да. Вчера, с нощта го намошили в кръг. И това, което дават, па и полицаите какво правят, като са го банали, го стрескат по стълбите и той бум, бум, бум по стълбите и оттам без една и съм закажа го. И те човече ли са? Некои от полицията, некои от публиката казали на поля, бе, засрамете се, бе, какво правите с това дете, бе? Следващия си ти. Следващия си ти. Разбирате ли какво става? И сега, това момче можеше ли да не пострада така? Можеше, ако беше отишло на църква. Благой град, нали? Ама той е доброволец даже, това момче. Еми. Доброволец ти е помагал. Какъв доброволец, аз не знам, но ти казвам, ако беше на църква, не беше да отиде там. Не беше да отиде. Подолу към Марти съм го казал в този случай. Вяр предпочитанието. Никола Санди се казва, че той е човек. Майка му казва, Николе, днеска е голем празник. Ето ти пет свещи. Една за баща ти, една за майка ти, една за брат ти, една за другия ти брат и една за теб. Иди в църквата и запали да за здраве пет свещи там на свещника и се помоли Господ да ни даде живот и здраве. И Никола излиза от дома, има такъв довар и довара е покрит с керамиди. Върви малко по довара и мушка свещите по керамидите. И вместо в църквата отива в кръчмата. Отива в кръчмата. И влиза в една кръчма, в която двама души се бият и брат на баща ми, Чичо Велю, не Велю, а Чичо Никола, а пак го брат. Чичо Димитър, той понеже има много брата, 6 души са и. Чичо Димитър е бил много як мъж, така го имаме го на снимка, е отишъл и ги фанал тия, дето се бият да ги разтърве. Обаче един от побойниците му забива нож. И докато го докара до София, Чичо ми умира. И убиеца казва, нали, събира 15 души лъжи свидетели. И пред съда казва, Никола уби Димитър Велев. И тия 15 души свидетели, свидетелстват и лъжат, той ги е подкупил. Обаче в Библията пише, можеш да се обзаложиш, че лъжец свидетел няма да остане ненаказан. И умират всички. И Никола се излежава 15 години в затвора, излиза, срещаме на улицата, прегръщаме и плаче. Не съм убил Чичо ти, не съм убил Чичо ти. Да, баща ми ми е казвал, че един от убийците е убил Чичо. Обаче какво става? Първата година, докато Никола е в затвора, умира първия лъжен свидетел. Т.е. умира убиеца. Още първата година умира. Втората година умира първия лъжен свидетел. И така както са се подредили, за да мое цялото село да разбере какво става. И когато излиза от затвора на 15-та година, е жив последния лъжен свидетел. И Никола отива при него и му казва, нали знаеш, че не съм убил Никола Велев. А той казал, ти го уби. И след един месец и това си замина. А Никола живя до 90 години. Обаче, какво би казвам?
Майка му му каза да отиде в църквата, да запали, да се помоли 5-10 минути, не в кръчмата. Обаче какво става? Избира, той сам си избира. Ама нали Господ е в кръчмата? Не е в кръчмата, не се заблуждавайте. Господ го нема на стадион. Там има друг. Там е князът на този свят. Там е друг. И дядо Иван, Паули, отдолу Камарец. Съм ми казал много пъти този пример. Дядо Иван, защо вярваш? Ще ти кажа. На един празник бехме в Югославия по време на войната. Голям празник беше. И аз им казвам, момчета, айде да отидем на църква. Разквартировани сме в училище. И те си смяха, а, той е набожен! Той е набожен! Така че неверието не е от днеска, брати. Това е било 44-45 година войната. Той е набожен! Нищо вика, аз ще отида на църква. Дядо Иван избрал правилното място. И още един от войници е казал, Иван, и аз ще дойда на църква. Отидахме, вика, сръбска църква, православна, мина богослужението, излизаме и тъмън стъпаме по стълбите. Бам! Бам! Два! Две снаряда, тичаме ние към училището, Леш. Тие, които казаха, той е набожен на парчета. Някакъв поляк намерил две авиобомби на фронта, там на полето, германците са ги пускали с закъснени. Имаше такива бомби с закъснени. Качил ги на един катър и ги закарал в училището войниците да видят какви са тия бомби. Те са наобиколили бомбите и в това време бомбите гърмат. И става Леш и казва, дедо Иван, Господ ме спаси. И ето, опази ме при цялата война и затова хода на църква и защото избрах да отида в църквата, а не в кръчмата. В църквата избрах. И така, тия събита, избора е много важен. Къде ще отиде? Къде отиеш? Дали отиеш на църква? Е, не ви ли обмърна, бе? Абе, та Библия един път, някакъв кат, такъв отрядник, там е питана на вратата на Бачо Киров, па точно срещу Бачо Кима беше клуб на доброволния отряд. И един отрядник ми спира и вика, абе, младеж, бе, къде си, бе, не се заблуждай, бе. От колко време ходиш на тази църква? И вика, 10 години, бе. Е, та не научихте ли тази Библия? Та не я ли прочетахте тази Библия? Викам, тя се прочете цял живот. Цял живот Библията си ще. Абе, откъде се бе, не ходи при тия бабички там. Викам, не са само бабички, има и млади, има. Абе, не ходите там, бе. Абе, теб какво те вълнува, теб какво те вълнува, аз къде избирам. Ти си си избрал доброволния отряд. Аз съм си избрал църквата. Аз избирам да хода на църква. И затова ви казвам сега. Внимавайте, гледайте какво избират децата ви. Какво избира, защото Бог ще ни държи сметка и на нас. И на мен ще ви държи сметка. Има много интересно предаване по телевизията. Има две телевизии, които предават нещо. Обаче в момента има някакъв матч или нещо много интересно. И аз предпочитам да гледам матча и да затворя тия чудесни поучения, православната църква, православната телевизия има много поучения от различни свети, наставления, които може да се научиш, да ги запомниш. Какво предпочитаме, църквата или света? И извода какъв е накрая? Прелюбодеи, прелюбодейци и прелюбодейки. Приятелството със света е вражда против Бога. Запомнете го това. Приятелството със този свят, предпочитането на този свят, пред Бога, пред това, което е. Какво има да научите?
Дали, аз съм ходил на много весма, ходили сме по домовете, имахме много във времето домашни групи. Имах една така на един картон бех нарисувал една пита, такава пчелна пита, нали, с квадратчета едно за друго и на всеко квадратче бех написал адреса на тия домашни групи. Днес сме в този дом, утре сме в война, трети ден е и така. Една пита о пчели и където и да отидеме, не можем да се разделим. Говориме си, може и общи приказки да си говорим, но Божия Дух е посред нас. Обаче, ако отидете в едно събрание партийно, там вече става война. Нали, аз не съм ходил на партийни събрания, но мои приятели са ходили на събрания. Вика, не може да си представиш какво става на партийни събрания. Не можеш да си представиш. Те, вика, има 5-10 души подготвени от партийния секретар и почват да лъжат и ние скачваме, почваме и нямаш право, никой не ти е дал право да говориш. Ние искаме 10 души, дигаме ръце, той дава думата само на неговите хора. Ей, това става вътре в партията. Ще се избиеме. Защо е така? Защото там има друг дух, бе, хора. Там е духа на антихриста. Там е духа на антихриста. И затова, къде отиваме, кого избираме, какво избираме. И тук се отклонихме за тия изцерени. И така Петър Велев акцентира на изцеренията. Не е така, бе, братя, пастири. Не е така, нищо не акцентира. Тук ние си четеме на ред. Дали виждате какво става? И какво стана тук? Какво казаха тия? Не е страшно. И като видя разслабени, рече му, прощава ти се, продължава. Тогава дохождат при него яновите, това вече го прочетахме, за виното. Какво значи това? Това значи, че фарисеите не могат да приемат Христовото учение, защото те са стари мехове. Те не могат да приемат негото. Един път научени в това учение им е много трудно да приемат, нали, това ново учение, което Исус, то не е ново, то е старо, но е доразвито. Не е верно, че Христос е отхвърлил закона. Той каза, не дойдох да наруша, а да изпълня закона. И казва ви, нито една йота, нито една чертичка от закона няма да премине, но всичко ще се изпълни. И то се изпълнява. И то се изпълнява. И не е дошъл да нарушава. Но вие виждате какво го обвинява. Бяс има и за това върши тия чудеса. Бяс има. Не е добре човека и за това върши чудеса. И то майор Николов питал младежите от Баптиста, Конгрешанската църква, като ги е разпитвал, там казал, абе то Петър Валех къв е бе? Абе то магиосник ли? То магиосник ли? Колко вика писаха долу си против него, всичките пострадат. Еми, като си видял, че ще пострадат, защо и ти ме заплашваш? 7 години затвор съм ти приготвил. И след 5-6 години майор Николов в затвора, говоря го пред тук в Божия храм. 5 години го осъдиха за дейност против държавата. А той ми каза, теб ще те вкарам 7 години за дейност против държавата. А каква дейност против държавата? Нямаш право да изцеляваш болни. Дори да си завършил медицинско образование, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването за лекар, нямаш право да изцеляваш болни. Такъв е закона. Закон 364 мисля, че беше. Ако не се лъжи. Слава на Бога, викам, че аз не съм изцелил човек болен от хрема. А кой ги изцелява? Бог. Какъв Бог бе? То няма Бог. Бог ги изцелява, бе, човек. Бог ги изцелява. Ще те вкарам 7 години в затвор. Карай. И какво стана? Отиде той в затвор. 5 години. Ето това, което той го е видял.
Той е видял, че той, дето пише донос против мене, е пострадал. Он е пише и той пострадал. А той се е напънал да ме вкара в затвора. Айде и той там. Айде 5 години. Не му желая злото. Брат Христо каза, ти вика злорадстваш. Не злорадствам, аз предупреждавам хората, защото е писано в Библията, аз не съм е писал тази Библия. Който гроб копае, пада в него. Който гроб копае на съседа си, че пане и той гроб. И затова предупреждаваме, не кълнете, а благославяйте. Исус каза, не кълнете, а благославяйте. И когато им говореше, идва един началник, другите евангелисти го наричат Яир, и казва, дъщеря ми зле страда, а тук казва, умря. Исус тръгна, за да ти и цари. Чакай да видим, али не бързаме да го прочетем и други. И ето дохожда един от началниците на синагогата, на име Яир, и като го видя, падна пред нозете му и го моли много. Думайки, щерка ми е на умиране, дойди и възложи върху и ръце, за да оздраве и тя ще бъде жива. Исус тръгна с него. Отидено вървеше множество народ и го притискаха. Една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години и много бе претеглила от много лекари, потрошила всичко, що имала и не бе получила никаква полза, а беше и станало още по-зле. Като чул за Исуса, приближи се Исуса измежду народа и се допра до дрехата му. Защото думаше си, ако се допра само до дрехите му, ще оздравея. И този час пресекна в нея кръвотечението. И тя усети в тялото си, че е изцерена от болестта. А в това време Исус, като усети в себе си силата, когато излезе от него, обърна се към народа и рече, кой се допра до дрехите ми? Учениците му каза, ти виждаш, че народът те притиска и питаш кой се допре до мен. Но той гледаше наоколо, за да види на която извърши това. Жената па от страх и трепет, като знаеше какво. Стана с нея, приближи се, падна пред него и му каза цялата истина. А той рече, дъще, твоята вяра те спаси, иди си с миром и бъди здрава от болестта си. Амин. Докато това още говореше, дохождат от началника на синагогата и казват, дъщеря ти умря, какво още правиш труд на учител? Но Исус, щом чу тия думи, каза началнику на синагогата, не бой се, само вярвай. И никому не позволи да върви след него, освен на Петра, Якова и Йоанна, брат ти Якова. Дохожда в къщата на началника на синагогата и вижда смущение и плачещи и ларекащи силно. И като влезе, казва им, що сте се развикали и разплакали, детето не умрело спи. А те му се смееха. Но той като отпрати всички, взима със себе си и бащата и майката на детето, ние, които бяха с него и влиза там, дето лежеше детето. И като хвана детето за ръка, казва му, Талита, куми, което означава, момиче, тебе казвам, стани. Момичето веднага стана и начина да ходи, понеже беше на 20 години, на 12 години. И се смаяха твърде много. А той строго им заповяда, никой да не знае за това. И поръча им да й дадат да яде. Талита куми. Има един писател, не му знам името, и беше ми изпратил 5-6 негови книги. И между другото той мадрува и умува и казва, че Исус Христос бил българ. Йоу Денев, да не има той, Йоу Денев ли го е казвал това, че Исус Христос е българ? Абе той в книгата си пише, че е българин и важна такива думи, и които казва Талита,
означавало на старобългарски нещо тетели, нещо такова, а куми означава кума, кумиче. Куми от кума, не има кума. Е такива глупости. Това не е нито на български, нито на старобългарски, нито е на руски и ние не може. Пълни глупости. И хората се увличат и пишат какви ги не работят. Горкия той беше болен и беше пратил негова там едно момиче да се моли на една дреха, но си замина. Талита куми. Момиче, тебе казвам, стани, това означава това, а не означава кумице. Момиче, кумице и така нататък. Така ние виждаме, че тия същите събития говори също и Лука описва този случай. За съжаление, един брат, пастир, пише в негова книга, Исус не е възкресил дъщерята на Ир, не е възкресил Лазар, не е възкресил сина на най-ската девица, а ги е оживил. Оживил ги е човек, нали? Не ги е възкресил. Защото казва, ако беше ги възкресил, те нямаше да умрат. Щеха вечно да живеят. И след като стана момичето, тук Матея пише, че това нещо се е разчуло по цялата оная земя. И по-надолу продължава Матея, 9 глава. Когато Исус и отиваше оттам, тръгнаха подирем от двама слепци и викаха, помилуй ни Исус и сина Давидов. И когато дойде вкъщи, слепците се приближиха до него и Исус им рече, вярвате ли, че мога стори това? Те му каза, да, Господи. Тогава той се допря до очите им и рече, нека ми бъде по вашата вяра. И очите им се отвориха, а Исус им строго заповядва, гледайте никой да не знае. И те, като излязоха, разгласиха за него по цялата оная земя. Гледайте никой да не. И какво прави точно обратно на това, което Исус ти казва? Гледайте. Сега, ако тия двама мъже беха излъгали, нямаше да бъде им се отворят очите. Те казаха, да, да, Господи, вярвам. Веднъж дойдоха от дома цяло семейство, мъж, жена и мъж, жена, син и снаха. И аз ги питам, вярвате ли, че Исус е син Бог? Да, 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 вярваме, вярваме. Вика, майде сега, повторете след мене. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грех и в неговите рани аз съм и царен. Първо бащата, не може. Жената, не може. Сина, не може. Снахата, не може. Не може. Казвам им, али сега ще направим друг опит. Ама ние сме православни християни. А, много хубаво. Щом сте православни, значи правилно славите Бог. И му казвам на бащата, прекръсти се сега и кажи, в името на Отца, Сина и Святия Дух, аз декларирам, че вярвам в Исус. И той казва, в името и млъкна. Оле, аз толкова пъти съм се молил. Не може, изчезна ми мисълта. Викам, защо ме лъжите сега? Защо сте дошли сега да ме лъжите? Ако кажете, не вярваме, ще ви кажа какво да направите, да повярвате Бог да ви изцели. Еми, ако ние не бехме ти излъгали, ти нямаше да се молиш за мен. Еми, аз като се моля, каква полза? Дошли са от Монтана, цяло семейство да ме излъжат. Отиват си те. Много интересно това, че се случва с мене няколко пъти в живота ми. И те си отиват, изпращам ги и аз си седам там нещо, почвам да чета и чувам вътреше в мен глад. След малко идват при тебе трима души от 50-та църква да те изпитват дали си вярваш нещо, идват да те изпитват. Предупреди ги, че ако излъжат, болестите, които лъжат, че са болни, наистина ще се лепнат на тях. И след малко
На вратата стоят двама, трима юнаци. Откъде се ви, момчета? Ние сме от 50-та за църква. Идваме тук, имаме проблеми с... Ау, много добре. Елате, дай да се запознаем. Ти как се казва, ти как се казва. Седнаха в хола. Заповядайте. Сега обаче имам едно предупреждение към вас, че ако излъжете нещо, че сте болни, това, което казвате, че сте болни, наистина ще се разболеете от тая болест. И те така. Тримата се гледат, от тоя, от тоя гледат. И по едно така най-яки, най-здравия ви. И да опитаме. Да опитаме. Викам, сядайте. Да опитаме. И аз слагам си ръката на главата му и казвам, Господи, ти си сърцеведещ. Ти знаеш защо той младеж е дошъл при мен и кой го е пратил. Ти знаеш, Господи. И още не съм продължил натам и той е, спри, стой! Той, какво бе? Абе, нещо ми бръзва краката. Краката ми! Ей, къде си тръгнал да лъжеш? Я казвай, кой ви прати. Кой ви прати, бе? И те из вратата, и ги не. Отидаме. Заминаха се, момчетата. Кой ви прати, юнаци? Дявола. Отивам на работа, идва Никола Джато, се казваше. Петре, абе аз съм християн, вика, моя дедо е поп. А, много хубаво ходи. Аз, вика, си хапвам пържоли, ям си, не се притеснявам, дядо отида на църква, дядо ме пречистява, нищо не се случва. И аз му казвам, Николе, иди кажи на тия, дето са те пратили, че не са познали. Ти не си християнин, ти си антихрист. Ти си антихрист. Той се опита да се усмихне, обаче се обзъби са. И с вратата. След малко идва един нормировче. Никола, и той Никола се казваше, не мога да си спомня фамилията. Брат Петре, и аз съм християн. Така ли хора? Много хубаво. Къде ходиш на църква? Ами, ние сме католици. А, много добре. Значи, брат е католици. А може ли да ме заведеш във вашата църква, католическата, да се видим там? Да види аз къде се молите, в коя църква? Абе, не може, не е удобно. Защо бе? Защото имам двама студенти, вика, и ако комунистите научат, че сме християни, ще уволнат, вика, децата ми от университета. Ама какви християни сте, ви коли? Нормировки. Беше нормировки. Какви християни сте, ви? Николе, лъжеш! Пратилицата комунистите тук да ме провокираш. И той с вратата, айде, забиха. Интересно е, че следващия пак беше нормировчик. Борис, нормировчик, идва. А това става в продължение на 2-3 часа. Един след друг идва. Брат Петре, здравейте. Лъже, брат Борис, здраве желая. Какво? Какво? Тави Димитър. Борисе, много добре знаеш какво. Нали знаеш какво? И така, тия, които са ги пратили, се върнах обратно. Лъже, братя, лъже Христи. Ето ги, има ги. И не се очудвайте. Не се очудвайте. България каква? Християнска нация ли? Християнска нация. Какво се срамувате от това, че дедите ни са били християни? От кого се срамувате? От Кирил и Методий ли? От патриарх Евтимий ли? От кого се срамувате? Казвам ви това, защото ако тия слепци беха излъгали, нямаше да оздравят. Това ако вярвате, казвайте вярваме. Ако не вярвате, казвайте не вярваме. Ние сме свидетели тук в дружба
един човек беше тежко болен. Отиваме с Димчо, брат Патриков, там се видяхме пред блока и го питаме, вярваш ли Бога? Не, не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Как да повярвам? Ето едно Евангелие, почва да четеш от това Евангелие. Ние му дадохме мирен договор. И ако повярваш това, което пише в тази книга, ти си вярваш. Това е да вярваш на думите на Исус. Ти си християнин, ти си вярваш. След 10 дена ми се обажда жена му. Каза, брат Петре, какво стана бе сестро? Мъжа ви почина. И аз и моите съболезнования. Но тя казва радост и казва, ама знаеш ли какво стана? Какво бе сестро? Абе, като почна да ме кара да му чета, вика, от Евангелието да му чета от мирния договор и той казва, чети, чети, така е, верно е, имаме, тук ме има, там ме има. И както вика, четех изведнъж, тоя човек не вярваш, а ти почва да вика, алилуя, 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 и издъхна така. Какво стана с тоя човек? Не вярваш. Повярва и последните минути на живота си отиде в небето. Който призове името Господне, ще се спаси. Амин. Ще се спаси. А за нас е важно ние да устоим до край. И така тия слепци си отидоха и царени, отвориха им се очите. Сега има ние се молим за един Кирчо, който е незрящ. С Димчо се познават и Димчо го натиска и кажи, той е виждал и след това е ослепял. И го пита, кажи какво направим? Кажи ми само на мене, никой няма да знае. Защо ослепял? Не мога да ти кажа. Отрече ли си от Бога? Какво направи? Какво направи? Кажи го и Господ ще ти изцели. Не мога. Кажи много здраве на брат Петър. Вики да му кажа. Кажи му да се моли за мен. И аз се моля за мен. Обаче Кирчо трябва, Панчо преди малко каза, Яков 5.16. Яков 5.16. Изпълни Яков 5.16 и готово бе, ще прогледнеш бе Кирчо. Не мога. Не мога. Нещо е направил. Или се отрекал от Бога. Или нещо. Аз съм свидетел на двама души. Едната сестра от Баптистката църква. Баща я проклел, не знам какво е направила, тя не казва. Баща е нещо е обидел в баща си и баща е казал, дъще, дъще, на моето погребение да дойдеш сляпа. И когато вика баща ми уре, сутринта аз ослепях. И сега не виждам. Пащи на клеп. На моето погребение да дойдеш сляпа. Ние се молихме и я питам, какво той не може баща ти тук така отведнъж, от любов и да ти гая на моето погребение да бъде сляп. Нещо си направил, ма нищо не съм направил, ма не може бе сестро бе. Абе изповядай бе, Яков 5.16, Бог ще ти отвори очите. Другия случай е с Сашка от Сабо. Не слушала майка си. Тръгнала е с момчета, ходят на църква, а после е тръгнала там с разни... Тръгнала е да блудства, това е станало. И майка я е проклела, да ослепееш. И тя ослепява. И тя ослепява. Но слава Богу, молихме се за нея и Сашка прогледна. Прогледна! Господи върна зрението. Защото майката повярва, че оттам идва, тя е кръвнала такива луканка, пита ме къде работиш, във вилата на ББС. И аз виждам във видение един такъв, една касета, нали, такива телена, наредена пълната с луканки. В разкладката на лиците има ли луканка? Има, ама не еда. Защо? Защото ние с домакинката я продаваме и си делиме парите. И си делиме парите.
Ами викам, искаш ли дъщеря ти да оздравя? Искам. Спирай. Да пипаш от луканка. Луканката да отиде в разкладката на леците, дето там почива. Ама тя ще ми изгони от работа. Ти не знаеш провинцията колко е трудно да се намери работа. Нема да ти изгони. Нема, ти я казваш. Оставам си да работя тук на край с луканка. И спре. Не я изгони домакинката. Спре да взима от луканката и Бог и цари да ще реха. Какво трябва да направи? Да се промени. Промяна! Амин. Промяна! И когато излизаха от къщата, ето дойде при него един ням човек, панат от бяд. И след като бесът биде изгонен, немият проговори, а народът се чудеше и думаше. Никога не е бивало такова нещо в Израил. Никога не е било. А вижте реакцията на фарисеите. Той изгонва бесовете с силата на бесовския княз. Не може, ако те ги изгонят, тогава е с Божията сила. Но щом Исус ги изгонва, не може да бъде. И ходеше Исус по всички градове и села, като получаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на Царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ у народа. Амин. И ето Исус и изцеля. Какво каза този? Беше писал свещеник. Нали? Набляга и на изцелението. Първо на Царството Божие. Това правим и ние. Първо проповядваме Евангелието. Но и вярваме, че и днес Исус върши същото. Иска да се проповядва Евангелието на Царството и иска да изцелява пак всяка болест и немощ народа. Той ги изцелява. Не аз и не друг. Като видя тълпите народ, съжали ги, затето са изнурени и пръснати като овци, които нямат пастир. Тогава казва на учениците, жертвата е голяма, а работниците малко. Затова молете се, молете господаря на жертвата да изпрати работници за жертвата си. И ние трябва да се молим и Господ да изпрати работници за жертвата си. Това, което ви казах за моите приятели и за ученици, направете го и вие. Идват хубави дни. Тазната седмица има служба. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, разпит и петък. Във всички църкви, православни, евангелски, в четвъртък ще има служба. В петък ще има разпит и петък. Поканете ваши съседи, ваши роднини, ваши приятели, ваши колеги. Айде да отидеме на църква. Днеска е Велик ден. Посетете ваши роднини на Велик ден. Поканете ги. Роднини по плът, защото Господ казва, ето поста, който избях в Исаия. Не се криете от единокръвните си. Не се криете от роднините си. Поканете роднините си. Поканете ги на църква. Една покана може да промени човека. Може да промени човека. Много дълго, много пъти канех сестра ми да я заведа на евангелска църква. Нали? Не смеят да ни. Тия сектанти, те да ги знам какво правят там. Обаче един ден викам, беше една моя братовчетка там. И викам, добре бе, елате с мене да отидем тая вечер на църква, там няма да ви вържат за столовете. Ще послушате, отивате си, ако искате ходите втори път. Отидаме ние, отиваме на Бачо Киро, и сестра ми се моля. Моля се, Господи, да не попадна в някаква секта, някакви, нали, такива опасни секти има. И като отваряме вратата и влизаме, в момента Иван Зарев чете от Библията за... и чете точно тия язик. Ана се моли. Ана се моли. Тя си казала.
To pute, ne znači se molim. Ana se moli, ja se kazva Ana. A to čete za Ana, majketa na Samuel. Ana se moli. Заведа ги там и после тя, след около един месец може би, и вика, абе ти шо не ходиш на църква? Къде да хода на църква? И там нали ходеше на Баче Киро. А не вика, аз от време на време хода на Баче Киро. А тя започна редовно да хода. А викам, а как Алеца, какво направи? Тя вика, ани, това не е за мен. Признам, нали? Чу, проповеда и си излежа. Обаче, той, който има, който е жаден, който има сърце за Бога, той ще е жаден. И той ще почне да търси. Дали ще бъде на Бачо Киро, дали в Света София, дали на доктор Лок, той ще потърси. Той е жаден. Той е жаден. И ние сме така задължени да се молиме за работници на църквата. Аз и нали, разказах ми за това, как с Туил отидахме в Лютаково, се казва това село. Ами тогава трябваше да отидем разреден на друго село. Па на друго село. Не отида на едно село и се отказа. А Господ почна да ги събира хората. И той си върши работа. И той си върши работа. И така виждате, виждаме, нали, в тия първи глави на Матея, Марко е на пета глава, осма глава също в Лука, за тия събития, за тия изцерения, които са ставали по времето на Исус. Господ иска и сега да стават тия изцерения. И ние се молим, и ние се надявам, че Господ е същия вчера, днеска и вовек. Амин. И сега ще се молим, ако имате въпроси към прочетеното слово, имате думата, питайте, допълвайте, ние сме, нали, не сме на официална литургия, но можем като на беседа да си да задаваме въпроси, да отговаряме на тия въпроси, какво хората ги интересува, защото може ли и днеска Господ да изцерява, може ли и днеска да. Нали, аз съм свидетел на едно момиче, което беше сляпо и прогледан. Не съм свидетел на възкресен човек. Некой да е отишъл, нали, но вярвам, вярвам, че ако Господ каже, нали, някой да бъде възкресен, да го възкреси. Може да го вдигне. Но той знае най-добре. Много молихме се за брат Танчо, Краси Яначков, и извика. Аз имах видение по време на молитвата, че виждам едно момченце толкова, ама младо момченце, като на 8 години, когато се гледа, гледам Данчо, нали, във видени, и той се усмихна само и явно Господ не благоволи да го възкреси. И за това разбрахме защо. Защото семейството беше вече разрушено. Жена му беше го изневерила, беше тръгнал с един пастир. Семейството и той обикновено, аз съм свидетел на няколко такива случаи, когато жената изневерява, Бог прибира мъжа. Когато мъжа изневерява, прибира жената, за да не продължава да се осквернява. Няма въпрос. Добре. Нещо упорство, да. Първоначално, като започна за изцеленията, не че нещо различно, ние да си го знаем, но просто всички тия живота на Исус Христос с изцеленията е една илюстрация на духовните процеси. Винаги върват успоредно. Това, което телесно се случва, да покаже, че духовното, духовното върви. Върви, да, и изцеленията са
за да видят хората, дори и така, което се вижда и се пипа, като променено, и да разберат, че при Господа и духовно човек се обновява и променя, и излекува, и става друг, като новороден. Като човек става друго. Така че не е, не може да се каже, че акцента е само в... Ето те обвинява тебе, нали? Че само изцелението е това. Това не е идеята ние да станем здрави всичките. Това, което Петър Велев акцентира върху изцелението. Не акцентира, аз си карам наред, но не може да прескочим изцелението. Важно е само духовно. Важно е само това. Важно е, казвал съм и там на един събор в Етрополе, проповядва там един пастир и каза, аз седа, но там на третия ред или вече, той се обърна към мен. Ей, брат Петре, много си поголял, бе. Абе, викам, дай Боже и ти да стигнеш на моите години и да не побелееш. А брат Петре, изцеленията не са важни, важно е спасението на душата. Това го говори на конференция, огромна конференция. Важно е спасение на душата. И след него ми дава думата на мен. И аз това ми казвам. Брате и сестри, вие съгласили сте, че спасението е важно и изцелението не е важно. Мълчание. Мълчание. Как не се намери някой да каже, не е важно. Обаче там един чулак в пастир каза, брат Петър, ако може, помоли си за мен. Той това каза. Добре, брат Чулаков, ще се помоля за тебе. И аз казвам, сега ви питам, ако имате деца и лекарите казват, ние сме до тука, медицината нищо не може да направи. Ще бъде ли важно за вас, скъпи брати и сестри, Божественото изцеление, Господ да изцели детето ви? И до мене седи пастир на църквата в Етрополе и той ви, Господи, моля ти се да не се разболее детенцето ми, Господи, да не се разболее детенцето ми. И след мене става един брат пастиров, брат пастир от Стара Загора, не му знам името, Бог да го помил. Стана след мен и каза, брате и сестри, до кога с това лицемерие бе? Абе, до кога с това лицемерие бе? Как може да вярвате вие, че не е важно и царение? Ами, верно е, спасението е важно, ама и царението е важно. Как може да го говорите, не е важно и царение? Не е важно. И аз се обърнах към брат Павел и казвам, брат Павел, носа един пакет и царение, че вяра Боже да ти го остава ли? Или да го дам на този брат от Старата гора? А, остави го, остави. Остави. Вие виждате ли, ето две глави, 8 и 9, колко и царение, Господ, а ние даваме ли си сметка, колко много са били изцелени по това време и вървеха след него и колкото доведоха при него, всичките ги изцели. Знаете ли какво значи всичките ги изцели? Всички. Тия дето са били при него, но те не са вярвали. Напротив, вярвали са, защото са дошли с вяра при него. Може да не са говорили, аз вярвам, но са дошли при него да бъдат изцелени. Господ ги изцели. Нали? Един ням, един глух, един не знам какъв ли не е изцелил, какви ли не е изцелявал. Ама ето ти наблегаш само на изцелението, не наблягам. Аз казвам, че щом има изцеление, има и спасение. Аз не вярвам, че има от Самоков, това дете, което беше нямо, и Бог го изцели, и това дете проговори, че Господ не му е простил греховете на това момче.
имало едно след това обременено си, той е покрил. И след години аз се обаждам в Самоков и казвам, абе, какво става с Силове? Това беше, дето не можеш да говори про... Студент е в чужбина. Слава на Бога. И мой студент в чужбина. Е, сега, ако това беше твое дете, важно ли беше? Или да остане няма в Самоков? Важно ли? Важно е. И Господ, нали това прави? Нали помага на тия хора? Питам ги, отидахме после с Димчо, 50-та църква. Абе, брата и сестри, имам един въпрос към вас. А вие помните ли Сашка, бе? Аби помним, бе! Вие помните ли, че тя беше незряща? Аби помним, бе! Ама помните ли, че Господ е изцели? Е, изцели, я вика, ама тя поста умря, бе. От какво умря? От слепота ли? От зрението ли се умря? А, не, от бъбречно е достатъчно. Ема тя умря, ама прогледа. Сашка прогледа. Е, ама после умря. Е, това е. За тия хора, дето казаха, е, после умря. Отварянето на очите на Сашка има ли някакво значение? Щеше да има значение, ако беше техна дъщеря. Вие разбирате ли, че сме пълни с лицемери? Е, това е лицемери. Е, това е лицемери. Когато е твоето дете, е важно. Е важно. Много пъти събрали се в доктор Лом, сестрите, отива запрена там, нейната внучка умира, да се молиме за Светлана. Да се молим и те се събрали, сестрите на един куп там, коленичили, женско събрали, некого имало, и вика, пошлаха да викат. Господи, прибери си я Светлана, прибери си я Светлана, а запрена вика, Господи да бъде молеца ти, Господи да бъде, они викат, да, прибери си я Господи. И тя починала. Викам, коя беше там ръководителката на събрани? Сега съм я забравил. Помня, тя имаше и си Любен. И я срещам на пазара и викам, сестро, здравей, как си? Добре, слава на Бога. Може ли да дойдем у вас да се помолим? Викам, за кво да се молим? А викам, за сина ти Любен. Е, за кво? Любен и викам, на 18 години да се молим и Бог да се го прибере, за да не натрупа много грехове. Какво искаш да кажеш? Викам, ти си предложила доктор Лом да се молите за Светлана, че е на 18 години и ако Бог е изцели, щела да натрупа много грехове, а Бог да си я прибере. Айде да се молим и сега и твоя син Бог да го прибере. Зацепи и после като ме види, някъде минава на другия тепар. Разбирате ли? Лицемери. Това лицемери. За нейното чадо, Любен, е важно да се молим и да бъде изцелен. А за другото дете, чуждото, ами Бог да си го прибере. Бог да си го прибере. И затова сега ние ще се молим и за хора, които са болни, за Цонка, за Йонка, за Антоанет, за други, които имат, не знам си, а Антоанет не казвам дали е болен. Има ли някаква информация? Ама не, той сега още пие лекарства, където му е казала лекарства. Той продължава да си взима от това лекарство. Лекарствата му е казала и след това да ходи, ако няма повече. Дай Боже, нали всичко да се разкара, да се махне. Да. Добре. Аз искам да прославя Бога. Добре. Значи от един месец, не точно един месец, но сигурно може и да има вече месец, сме заболяхте най-напред пръстите на краката, на единия крак пръстите. Ама толкова силно ме заболя през нощта, че не мога да спа. И отидах на лекар, на лични таки дадене, каза ми да отида на хирург, защото се спъвах в спалната и съм мудрила и съм си мисля, че от това. Обаче след това той каза хирурга и аз и така беше с спалната и аз така, обаче при тебе няма щупено, няма нищо, бъди спокойна, сигурен съм. След това пак започна да ме боли, не ми минаваше и след това набързо да кажа, почна да ме и другия крак долу на пръстите. И след това започна, ама така, както кръка ми на пръстите, почнаха обиколки около глезените.
Много интересни. Последния път, вече на най-отзад там златката долу наглезена, усеща все едно някой, ако знае, когато се е жарил в коприва, и след копривата какво става, как му изсъпва. Пари. Да. Ей, такова нещо усеща. Усещаш наглезен. Усеща, минава ми и пак. Е такова едно, от всякъде започнаха атаки. И аз викам, това сигурно са атаки. Аз не съм казвала нито вкъщи, нито съм казвала пред църквата, само съм си на тебе, когато свършваше църквата и отива на 2-3 пъти. Да. И ти се молеше, казах ти, ти се молеше. И благодаря на Бога, много ми беше трудно, даже и тук в Глезена, където, ето да. Къде ми израства кръка, и тук ме заболя. И заедно с тук, заедно и кръстите, Глезените, но благодаря на Бога, че вече от, да не кажа колко, 3-4 дена, 5, никаква болка, защото тя не спираше. Малко мине и някак си, аз вярвах, че това са атаки, но дали са атаки, не знам. Моли се Бог, каквото съм се решила да ми случи. И съм казвала само на тебе, след като свърши църквата на 2 пъти, 3 пъти, това е благодаря на Бога. Слава на Бога. Вярвам, че съм изцелена, защото... Много добре те разбирам, защото аз имах същото наглезено на десния крак, боли ме, гори, все едно дето викаш се опарили с коприва и е възможно и аз да съм стъпил някъде на нещо нечисто. Аз знам, че аз съм ви казал, мажат ми вратите, мажат ми знаменеца, занимават се, горките не знаят какво правят. Те не знаят какво правят. Ние сме свидетели, сега той е младежка, е да, ама тя е станула съд. Отидахме, видая брат Тодор, цялата подута, 12 литра вода са източили от нея. И викам, какъв е проблема? Молих се, Господи, защо съм болна? И сънувах съм. Защото оскверни тоалетната на Петър Велев. Оскверни! Какво осквернила, тя си знае. Но аз съм виновен сега, защото трябваше да я разпитам. Трябваше да кажа, какво си правила ви си? Какво си правил? За да знаем, какво правят тия хора. Аз веднага бързам. Прощавам ти, да си мазала, какво ще да си правила по тоалетната, не ме интересува, викам, Господа те изцели. Помолихме се, поминало и тази обади по-добре. И на другия ден си заби. Трябваше да я разпитам какво прави ти в тоалетната. Но си спомням, че тя много приличаше на една жена, която дойде и се представи за майка на 10. И казва, аз съм майка на деца. Моля те, ето ми телефона, ако деца ви прави проблема в църквата, обадете се и ние ще дойдем да си я приберем. Викам, благодаря. Може ли, вика, да ти използвам тоалетната? Викам, да, може да повяда. Влезна и само след няколко секунди излезна. И аз се усъмних. Какво ползва в автол? Нищо не е ползва. Нещо е направено. И си излез. Тая жена прилича на нея. И след нейната смърт, идва деси, аз си помислих, че това е майката на деси. Идва деси дома на вратата и викам, деси майката жива ли? Жива и здрава е. Значи това не е била майката на деси. Тя се е представила за майката на деси, за да може да влезне, за да може да ми осквернява банята. И какво прави, като ми оскверни банята? Какво ще направи? Но знаете ли какво стана тя, като си излезна? Тя като излезна, отиде си и аз си легам. Легам и виждам във видения разни животни се разхождат из апартамента. Тигри, лобове, пантери. И аз питам, Господи, какво е това? Какво е това? И чувам. Иди в банята и си изби легена. И аз като отидах в банята, в легена изсипана, тя е носила някакво шишеце, изсипана вътре някаква черна течност. Измих легена, изсипах в тоалетната, легнах си и няма вече никакви кръвожадни животни.
Чувал съм, че правят магии за смърт. Взимат вода от тия погребални, те са свързани с тия погребални агенции. Там има служители техни, обикновено са ромки или роми, които мият мъртъвците. И от тая вода, от мъртъвците, слагат още някакви боклуци вътре и ти сипат на тебе в манджата или ти сипат на вратата и кълнат, нали, да умреш. Ама не умираме. Защо не умираме? Защото Бог е живота. Защото нашия Бог се казва живот, а не смърт. Или към съдебна медицина. Моля? Или към съдебна медицина също съм чувал от морбите нещо. От какво? От съдебна, към съдебна медицина. От съдебна медицина взимат, да. Взимат, да, имат връзки. Специалистите имат връзки с тия от съдебна. И го правят. И сега, какво да правим с такива хора? Жални е. Отиди си тази жена. Дано да се е изповядала напълно. Но ние прибързахме. Ето, не трябва да прибързам. Да я питам, да я разпитам. Чакай сега, какво прави? О, как ми успели бани? Ами това па, на други правила ли? Да се сети. Да, някои хора уморили ли си ги с твоите магии? Да, да. Направила ли си? Уморили ли някой? Да, радваш ли се? И с тия официално, брат Томо беше началник на източните, бившия техникум Сталин, аз съм учил там, нали, техникум, точно тази сграда, сега е на източни религии, някаква съюз ли е на източни религии? То, да не е към университет това. Факултет, факултет на източни религии. И той там, главен професор, и той каза по телевизията, аз го видях, когато и го чух. Моля ми се, когато намерите яйца в апартамента ви, оставени на вратата или некъде, много ви моля, не ги пърлите в огън, не ги пърлите в течаща вода. Защото пърлите ли ги в огън или в течаща вода, магиосниците страдат, вика след това. Боледуват и страдат. И аз казвам, благодаря ти, професор, че ми каза да казвам на народа, пърлите ги в течаща вода и в огън. И тия да се покаят. Обаче един ден ми се отбехме на някаква конференция в НДК-то. И някакъв брат ми се обади, как се казваше той брат, един пълничък, другар беше, много време се молехме за него, не беше добре. Да боли на гляда, все го предлагаха да се моли. Че един Тодор Стругар. Един Тодор, Тодор е Стругар. Тодор. И Тодор ми звали ми телефона в НДК-то. Брат Петре, от тясната ти страна до тебе седи съпругата на брат Томо. Не мава и да не ти направи нещо. И аз гледам, да, седи си. И по едно време това американец се казва. А сега, мили брати и сестри, обърнете се на ляво и положете ръце върху вашия съсед. И на брат Томо женало върху мен и аз сега, не, а моля ти се, не мога. Милата, не знам, жива ли. Той почина, Рико, брат Томо почина. Но нямаме нужда от техните полаганици. Нямаме нужда, внимавайте. Господ да ни пази. И пази ни. Пази ни ви, брати си. Ето, миналата есен, 4-5 яйца намерих на село. 4-5 яйца. Мина по-миналата, 5 ли, 10 ли, носят, слагат, по кремати, по не знам къде. А някой животно го има. Как животното? 60 яйце и ще го убие в панела. Или ще го сложи в обувката ми тук, яйцето отдолу. Отдолу бутнато яйцето в обувката. Е как? Бог да ги помилва. Бог да ги да им прости. Добре, молим се, нема да се плашите. Радвам се, сестра Цецке, че и на мене глезена на десния крак, преда ме боли да ми пари. И
Ние си имаме един списък тук. Молиме се по него. Има много хора, за които се молиме. И за напред. Да се молиме за всеки един от нас. За роднините се молете. Молете се за децата си, сестра Мария. Искам да предложа, моя вчера се правили операция на пастора на Благовестни Полу. На Благовестни Полу вчера са му правили операция за бързо възстановяване. А това операция? Операция може би на герния или нещо такова. За бързо възстановяване. Господ да се смири, операцията се получива. Амин. Да се молиме, да. И за всички нас, Господ да ни помили. Амин. И мене ми включайте в списъка. И мене да ми включите в списък. Ще ти включим и се. Господа да и... Да ти изцери ушичките, да чуваш и моите ушички. И аз това се мога. И аз това се мога. Лили, Лили, нали Лили? Да. Добре. Благодаря. Господи, благодарим ти, че Божието Слово е дошло до нас. Благодарим ти. За тия четирима евангелисти, благодарим ти за твоите апостоли, за техните послания. Алилуя. Благодарим ти за тия две глави от Матея, 2 глава, 5 глава, от Марка, 8, от Лука, където се описват тия случаи на изцеления. Амин. И ние сме опитали, и както казва Божието Слово, опитайте и вижте, че Господ е благ. Алилуя. И сестра Цецка опитала и вижда, че Господ е благ. И аз опитах и виждам, че ти си благ, Господи, и ти изцеряваш. И днес ти си същия вчера и вовеки. И изцеряваш всяка болест и всяка немощ. И за това сега те молиме. Ние не те виждаме, но ти си тук със твоето докоснини, със твоята невидима проводена ръка. Алилуя. За твоята ръка да изтече сила за изцеление. Върху главите на всеки един от нас. Амин. И молим и ти изцерявай, премахвай главоболя. Амин. Изцерявай уши. Алилуя. Изцери моите уши. Амин. Изцери ушите на стралини. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай ноздри. Амин. Господи. Изцерявай трахеи. Амин. Махвай кашници. Амин. Изцерявай храмопроводи. Амин. Изцерявай язви. Амин. Изцерявай гастрити. Амин. Изцерявай колити. Амин. Изцерявай панкреаси. Амин. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай Господи. Черни дробове. Изцерявай жлъчки. Амин. Изцерявай бъбърчи. Амин. Изцерявай кенетани. Слава Тебе, Господи. Изцерявай кости. Амин. Слава Тебе. Изцерявай стави. Милост, Господи. Изцерявай сухожилия. Благодарим Ти, Господи. Изцерявай колена. Алилуя. Изцерявай прешлени. Амин. Слава Тебе, Господи. Изцерявай артрити. Амин. Топявай и изцерявай тумори. Да, Господи. Изцерявай ракови образования. Амин. Да, Господи. Изцерявай кожни ракови образования. Амин. Алилуя. Слава Тебе. Алилуя. Слава Тебе, Господи. Изцерявай премахвай главоболия. Амин. Да се разпръснат всички болестни, зли, нечисти духове. От живота ни, да, от душите ни, да, от духовете ни, да, от домовете ни, да, Господи, очиствай, очиствай църквите си, слава да бъде името ти. Амин. Молим ти сега за сестра Цонка и цари Господи, тя е болна от бронхопневмония. Милост, Господи. Това те молим и царява и бронхи. Амин. Изцерявай бронхопневмонии. Изцерявай тонка и освободи и цария и помилвай, Господи, слава Тебе. Милост сега за тия сестри и братя. Милост за Фиданка. Милост за Милена. Освободи ги от страховата нероза след и царение от коронавирус. Милост за Теодора. Милост за Марияна, милост за Кирчо, незрящите, Господи, помогни им да повярват, да изповядат греховете си по
мирния договор и да получат изцерени. Благодарим и ти за брат Павел, че бил по-добре и за Теодора, че е по-добре. Изцери ги съвършено. Пълно изцерен на брат Георги след инсулта, изцери ръката му и крака му. Мило за Ралица и Павел, и съпругата на Павел, мило за Темирушка и Петя. Изцерение на Петя, молим за коляното и за окото й. Мило за брат Мирослав, изцери крака му съвършено, калцира и рана. Молим и ти за Иван. Благодарим и ти, че го освободи от робството на алкохола. Сега те молим, привлечи го към себе си. Молим и ти за Стоянка и цари от главоболие. Молим и ти за Темирушка, освободи от депресията. Молим и ти за Емилия и Лора и цари краката на Емилия. Молим и ти за Поля от Холандия и цари стомаха й. Молим и ти за Даниил от Варна и цари нервите и проблемите му и депресията го освободи. Също и за Георгиите молиме от депресията. Молим за, за Райна. Има силни болки в кръста. Сестра Райна, Господи, тук идваше на нашите събрания, но е със силни болки в кръста и в краката. Изцери краката й. Изцери кръста й. Помилвай, ако има други болки по тялото, изцери я съвършено. Пълно освобождение на Венци от Англия. Докарай до покаяние, майка му Силва и баща му Аспарух, да не се противат на Божието Слово. Молим и ти за Тонко от Бургас и Сирия. Молим и ти за брат Панталей. Пълно и царение на ставите костите, краката му. Молим и ти за пълно и царение на Семенушка. Молим и ти за спасението и обръщането и привличането на Христо към себе си. Господи, помилвай го. И от заблага от Христо и цария от диабета. И от за Мара Пашова. И от за малката бойка. И от за Елия и цария от упоритата кашница. Мило за брат Динчо, за Хиргана, за Ваня и цели очите, за Димитър, за Красимир, за Диана, за Неделин и целият му дом и род. Мило за Норчето, пълно и съвършено и царение, нормализирай за хемоглобина и желязото в кръвта й. Благослови и помилва баща и Тошко. Молим и ти за Надежда, Настинка, благодарим и ти, че е добре, сега по-добре. Благодарим и ти за Зети Данаил, който беше в много тежко състояние и сега се възстановява. Благодарим и ти за подобрението. Мило за Петър и цели рамото му и цели. Господи, ставите му. Мило за Елмира, освободи от притесненията. Мило за малкия Ростислав. Изцери го от настинката. Мило за Ваня, благодарим ти за изцерението на Румен, опази това изцерение. Амин. Господи, мило за сестра Евгения, Господи, бързо да зарасне крака й. Молим ти за Едислав, болен, има болен черен дроб. Помилвай го, Едислав, Господи, спаси го. Опериран черен дроб, Господи, рак на черния дроб, можете ли силен си да го изцериш? Благодарим ти за брат Панталей Христо, че си ги възстановил от грипа. Мило за Христо от Бургас, за Красен от Шумен. Мило за Явор от САЩ и семейството му, за Филип, Еди, Лина и съпругата му е Еди. Мило за Галина и семейството ви, Анастасия и Никола. Мило за Александър, брат на сестра Тинка, благодарим ти за освобождението и изцелението от инсулта и възстановяване на говора му. Мило за Мартин, освободен от цигарите.
за освобождение не само от цигарите, но и от наркотиците. Милост за сестра Верка, разрешаване на здравословните и проблеми. Молим ти за весела от младост, която е оперирана от рак и целия Господи и възстановия напълно. Милост за сестра Ели, за Христо, за Бойка, за Весела и Мария за работа. Милост за Жулиета и Царена, и Царена на гърба и кръста й. Милост за сестра Сена, възпаление на очите и цари очите и Господи. Ние ти благодарим и за изцелението на майка и която беше в тежко състояние от коронавирус, но сега е здрава, благодарим и ти. Милост за Илия, Господи, помогни му и той да приеме това, което брат Панчо е изживял. Като е минал на после молитва и простатата се е нормализирала. Милост Господи! Благослови и брат Веско, неговия син, милост за Ели Тимова, епилепсия и паника така, развържи освободи от това демон на епилепсия. Милост за Мария, съвършено и целеутвърждаване във вярата. Милост за семейство Митеви, Спасови, Димови, за покаяние и спасение. Милост за Александър и за Ани, за нов дом. Милост за Егор, покаяние и спасение. Молим ти за Мария, Златомир, Елена, Мария, Калинка, Бойка, Елена, Лили, Димитър, Крум, Мария, Надежда, Силвия. Господи, тези люди ти ги цари от рак, сега се молим да ги опазиш. Амин. Да не се отклонат. Да, Господи. Да не се засрамат от името. Амин. Да не се съгласат да сменят диагнозата. Спаси ги, Господи, защото те са мишени за тия нечестивци, които ламтат за много богатства. Молим ти за Йоница, за Снежанка и за брат Петко в Англия, които лежат болни. Помогни им да се откажат, брат Христо има видение, петолъчка и символа на СССР. Да се откажат от това комунистически дух, за да живеят. Молим ти за Светанка от Горна Оряховица, благодарим ти, че е добре след операцията. Молим ти за Екатерина и майка и Диана, имат здравословни проблеми в Германия. Благодарим ти за брат Цветан, че го възстанови духом и тялом. Той беше много отчаян и ми се обади. Брат Петре, на границата съм, отивам към вечността. Чакай, не бързай. И сега е добре, но му дай сили да изпърли от дома си тия вестници, тия книги с богохулно или съдържание, което те оскърбява, да го разбере и всички други християни да разберем, че има книги, които те оскърбяват, да напуснат умовете ни. Молим ти за Виолета, за пълно покаяние. Молим ти за Милка, 50 годишна, за духовно обладана и тя за пълно изцерение и освобождение. Молим ти за този човек, който сестра Мария предложи опериране. Господи, молим те, помилвай го, ако е извършил грехове, прости му. Ако има наследствена обременност, покрия. Молим те, Господи, за Антуанет и цари го. Това лекарство, което му е дала лекарката, да подейства, но най-вече Твоя дух да подейства за Негото изцерение. Благослови майка му, благослови баща му, благослови брат му Иво, благослови снаха му, Светелина, Господи и внуците на Страцечка, целия дом, милост за сестра Йоанна, за нейната работа, премахни всички от нея, които пречат. Всички пречки премахни, Господи, в работата им. Защото те молим за работата на брат Тимчо.
тия човеци, които го притесняват, мъмри ги, Господи! Амин, Господи! И освободи го от тия човеци! Молиме те, защити го и опази го, защото знаем, че това е духовна война. Ония, които носят духа на Антихриста, не могат да понасят тия, които носят Христовия дух. Спасява ги техното присъствие. Милост, Господи! Застамен, развържи го, пази го, пази го този свят. Милост за Лора, пази го този свят. Милост, Господи, за всички Твои люди. Молиме Те, Господи, за брат Тошко и съпружата му, помилвай ги, благослови ги. За брат Явор и съпругата му и двете им дъщери, помилвай ги, благослови ги, Господи. Развържи ги от цигарите, освободи ги тия момичета. Господи, да не бъдат трубини на Твоя дух на никотин. Моля Те, освободи и благослови. И дете им, и внучето им, Господи, помилвай ги, слава Тебе. Благодариме Ти, славиме Те, молиме Ти за брат Иван. Боже, помилвай го, благослови го, освободи го. Който идва за сестра Мария, помилвай я, благослови я, пази я, Господи. За сестра Гинка, за нените двама внуци, благослови ги, помилвай ги, пази ги, Господи, от този свят, да не погинат душите им. Молиме Те за брат Тодор и неговата дъщеря, Господина. Молиме Те за брат Иван и семейството му, за брат Панчо и неговия дом. Благодаря Ти, Господи. Милост за брат Божидар и неговите родственици и неговия дом. Смили се, Господи, за мене грешника. Моля Ти, Господи, за моята сестричка, укрепи здравето й. Алелуя. След няколко дни очаква да дойде нейния внук от Южна Африка. Моля Те, благослови полета му, да дойде живи и здрави с другата му и тя да се зарадва да ги види. Господи, помилвай ги. Милост за малката бойка, дай съвършено здраве и промисли за работа. Господи, и пази я да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, помилвай ги. Сине да видно, милост за сестра Мария, милост за дъщеря й. Милост за Зарко, пази го по пътищата. Милост за Зети, за внучката и Господи, пази ги. Слава да бъде името Ти. Благословено да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се моли. И като се молим да казваме. Отче наш, кой си на небесата, да се святи Твое име, да дойде Твое царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Хлябът един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и е разпнат за нас при Понтия Пилата и изкрада и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава
да са ти живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Светаго, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, Кому да се кланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. В началото първата молитва се молихме за изцерение на болни от различни болести. И виждам един бял файтон с два коня отпред и файтона е пълен с хора. Амин. И върви файтона по една кълдъръмена улица в малък град. Сестра Гинка донесе една дреха тук на... Болна мисля, че беше, да, жена със съмнение за рак. И аз чувам Яков 5.16. Ето не е само за рака и за други болести, поне се молиме за най-различни болести. И това е както и изповед по мирния договор, разбира се. За Ценка ли е? Цонка. Бронхопневмония. Тонка от бронхов лемони. Значи, виждам един локомотив, който се движи бавно, паренец. Пуска малко пара и се движи бавно. Може би изцерението ще бъде по-бавно, но би трябвало да се изцери. Изцерение от много болести. Напоследък два пъти имах много силни атаки. Значи, буквално ми слезе, аз съм го казал в другата църква, буквално ми слезе ада на земята. Значи, горех вътрешно, така както гора, но не изгаря. И болки силни, и силна топлина и всичко, но не изгарям. И като започнах да се моля за всеки един, който се сеща от църквата и въобще за който и да било болен, независимо, че това стоеше по 3-4 дена, аз можех да спа спокойно, сутринта се събуждах и отново започвах да се моля. Така че, ако се молите за другите, и това изчезна, въобще не съм си мислил за лекарство, нито за нещо друго. Вярвах само на Бога. Молете се едни за други, за да оздравеят. Като се молим и за другите, ние оздравяваме. Ами, наистина, просто това е... Разбрах го, особено сега напоследък, защото последния месец, това ми помогна, много ми помогна. Така, за Христос, за Христос, виждам го облечен като футболист. Обаче фанелката му е на бяло-черни райета и шортите му са бели. Защото знам, че бяло-черното значи може да има някакви проблеми с вярата. Да вярва в някакви окултни учения. Чувал съм от брат Петър. Питай го. Сестра с счупен крак. За Христо има черно и бяло... Че играе, фанелка. Фанелка с черни бялка. Нещо около. Облечен е като футболист с фанелка, която е на бяло-черни раета, а шортите му са бели. Бели, черни, това е знамето на окултистите. Черно-белото знаме е знамето на окултистите. Значи това е интересът, който има към бойните такова. Спортове. Само едно искам да кажа, Димчо е тук да го потвърди. Отидахме при Мартин. Той заминава да учи в Америка. Той е човек, който се е родил в църквата. В сградата на църквата се е родил. И там е израснал. Дядо му пастир.
Баща му е дякон. Заминава за Америка да учи философия ли беше. И от любопитство отива при една мексиканка да му гледа на карти Таро. И се срива живота му. Вие си мислите това е. Абе да видим там какво става. Да видим какво става. И сега отлагат му делото. Отлагат делото. Майка му обади се по телефона, вика само отлагат делото, защото тия адвокатите... Чакват. Нали, дай още пари, айде за другото още пари. Гледах на времето един филм, извинявайте, че малко ви забавя. Един младеж завърши право. Отиде, стана адвокат. И се връща и вика на бащата. Тате, спечелихме делото. Още от първи път той вика. Глупак такъв. Аз с едно дело съм ти изучил. Аз едно дело, само отлагам делото. И сега отлага 3-4 пъти на Мартин, защото той е дух, го води при някакъв наркоман, който се оказва, че не е наркоман, случайно е сатани. И се качва на прозореца, един прозорец, служил си е патрахил, откраднал го от някаква църква и прави магия. И сега ще го омагиоса. И той казва, наистина, като погледнах лицето му, направо виждам дяло. И се завъртях, защото не мога да го гледам. Завъртях се така и като го погледнах, не го няма. Кога погледнах, от седмия етаж е панал долу. И е починал. И сега Мартин го съдат, че той е виновен, той е сатанист да падне от седмия етаж. Разбирате ли докъде се стига от едно отиви? Той каза, отклоних се от тая биха жена, мексиканка, Таро. Какво е това Таро? Аз не го знам кой е Таро. Обаче... Е... Карти, карти са рисунки по тях и знаци някакви и гадаят. И гадаят. Но тя е била обладана, тя е сатанистка. За да, да му се промени така живот. Карти, Таро, това са идва от тази юдейската кабала, там от... От магиосническата кабала юдейска. Ето, так. А между другото, той сатанистът, като е паднал от седмия етаж, е починал със сигурност. Е починал и сега ще го съдат. Сега той е бил с неговата жена му, ама нито са подписвали, нито са се венчавали, той е сатанист. Обаче тая жена може да каже, че Мартин го е ботнал. Представаш ли си какво става? Докъде го заведе едно любопитство, карти Таро? За какво ти е, бе, християнино? Какво търсиш там при карти Таро? Ели при нещо подобно? Говори му на Христо, защото ще закъса се. Да. Това е много сериозно предупреждение. Това е знамето, черното, черно и бяло е знамето на окултистите. А той какъв спорт тренира? Моля? 3-4 пъти излиза от тялото Мартин. 3-4 пъти излиза от тялото Мартин. И напуска тялото. Да. Излиза от тялото. Да, юдейски упражнения. И сега на 9-ти да й кажеш на майка му, че има водно кръщение в зъбището. Водно кръщение на 9-ти ще има в зъбчето. Ще има на 9-ти септември. Да, април. Това да пак на април. А той не е кръстен. Защо? Защото баптистските пастири проповядват. Човекът трябва да бъде спасен и тогава може да бъде кръстен. Пълен парадокс се наричат баптисти. Това е. Ако бъде спасен, може да бъде кръстен. А това е заповед на Централния комитет на КПСС в Съветския съюз. 1954 година. Да се прекрати кръщаването на деца и венчаване. 57-ма. Същото, също политбюро излиза със заповед да се прекрати кръщаването на деца и да не се венчават хората. И преследват свещениците. В село еди кое се пише в този доклад. Се кръстиха толкова деца, се венчаха еди колко си деца. И свещениците били разстрелвани за това, че са кръщавали деца. А днешните пастри, децата не трябва да се кръщават. Като порастат, ако се сетат да се кръщат. А резултатът е тук. Мартин. И ние се молим за Мартин. Сестра, която е с щупен крак, значи на Джони Уокър уискито има един нарисуван мъж. Виждам този мъж нарисуван. А, е, това,
знам. Тя не пие, тя е наша сестра. Не пие, ама не знам защо е нарисувал това. Може да има такива... Официал, понеже е в официална, не е войник, но е в официални дрехи. Може да е почил, тя, тя, тя е повярвала, като е търсила нещо там. По интернет е попаднала на нашето събрание и започнала да ни гледа и оттам е повярвала. Така, за Мартин, този за който да говори сега, виждам една стара пишеща машина. Стара пишеща машина да се върне назад към старото Библия, старото Евангелие. Да не се... И сега се перчи, той е на 39 години. Сега ще да става лъжегодел. Почва да тренира бокс и ще стане световен шампион. Абе на 39 години боксерите ги пенсионират, бе. Къде си тръгнал, бе? Най-много да му потушат главата. Еми, че му чупаш главата. За изцерените от рак, които трябва да бъдат опазени, виждам един смесен мъжко-женски хор. Да хвалят Бога! Да хвалят Бога! Всеки, който е изцерен от рак, да хвали Бога и да не забравя. Къде е бил, какво е бил? Защото ние сме свидетели как си загубиха. Не само изцерението, но и си загубиха душите. Загубиха си душите. Така, за Антоанет. Значи виждам един автомобил на писта, който се движи. Не много бързо, но това е писта с виражи и автомобила върви. Не знам какво ще рече. Не знам какво е. Върти го. Нещо го върти около една и съща писта. Върти се около едно и също нещо. Господ да му помогне. За се това образование да се стопи, да не е, да не е злокачествено или пак изобщо да го няма. За сестра или за слуха й чувам една свирка на парен локомотив. Те имат едни свирки, такива, които са с пара и са много силни. Чуват. Да, да не би от такова нещо. Не знам. Ти чувала ли си добре? Чувах някъде до към 50-те години. 50-те. След 50 вече спадна. Един път пътувам с един, с генерал Димитър Димитров и той вика, малко по-силно, защото малко не дочувам. Викам и аз малко не дочувам, та ще мога да се разбера. Абе, викам ти там от самолетите, той е авиатор, нали? Сигурно от големия шум на самолети, нали ви слагат такива тук, да ли ви кърмат руши? Абе, не от самолетите. Един грипника, се разболех и от тогава ушите ми, нещо гръмнаха от ушите ми. И аз също от един грип, ухото ми намале. Намале слуха от грип. Не е за подценява нито грип, нито нищо. Да. Един мудър в ушите, друг в ушите, друг в гърба, трети в краката, да ни пази Господ. Но вече сме и на възраст, аз какво да правя сега. Едно нещо хубаво има. Има от това, че не чувам. Първо, защото ако някой нещо ме хули, няма да го чува. Така казва твоя брат Димитър Куличев, казваше, като не чувам, моя да ме хулят, вики, аз не чувам. И още нещо много важно, че моите съседи се оплакват, че нощно време отива от нас, пускат джазова и не мога да се спи. А, се спа като агът. Не чувам. Не чувам иначе... никаква музика, а бе, чуваш и ти от блъскат отдолу тропа. Въобще викам не ги чувам. Абе посред нож викам, в един часа какво има да легат да спат тия хора. Добре, давай. И последно за тебе виждам един състезател по конен спорт, който е обядил един шарен кон. На бяло черни петна. На бело черно. И това е... Окултизъм. Не, не знам. Той самия си е в униформа. Кон. Кон е такъв. Е, да. Е, ще го... Има така порода. Ще го вържем и той е кон на окултистите. Нали кон е сила?
На Юзелма. Е, сила, ама не знай Боже, не ми трябва такава сила. Да. Но континцията силата е по-ната малка. Казвам, какво виждам. Да, нема проблем. Бог да ви благослови. Добре. Сега, нещо искаш ли да прочетеш, брате, това за... Имаш... А, не, да, да не става... Имате ли търпени? Да не става късно. Сега сме наближава Възкресение Христов, мълчали. Божи угодници има всеки ден, всеки ден споменава. Около Възкресение Христов. Добре, ами да завършваме тогава, що? Сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Алилуя. С родовете ни, Слава на Тебе, Господ. С църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. В град София, да, Господи. В цяла България, Амин. В целия свят, от сега и до века, Амин.